Мама, аз обичам мама, с обич най-голям. Тя ме е родила, тя ме е кърмила, песни ми е пяла и ме е люляла. На света е ничка, тя е най-добричка. Браво! Искам да я видя. Добре, айде кажи за кукиченцето и тогава. Аз кукиченце съм бяло, сред гората разцъфтяло. Идвам с пролет подранила, тя е моята майка мила. Имам братче ми зухарче, кукуряче за другарче. Срамежливата менушка, моя вярна първа дружка. Хей, дечица, я станете, пролет мила посрещнете. Идва тя с цветя и птички, гали, колки и тревички. Браво! И сега за пчеличката, мамо, кажи. Зъм пчелички, зъм сестрички, я си разтвори крилцата, пообиколи цветята. Набери ми жълт прашец си от билките медец, за да се похапнат всички и дечица и пчелички. Браво! Искам